И здравейте! Днес ще опитваме сладкиши, така наречено бомбоните, и си направих едно коктейлче. Има вътре близалка от ябълка и вътре има начупени такива от ябълка. Така. Значи, първото нещо ще започнем с ето това. Те няма какво нещо. И всеки път ще оценяваме бомбоните от 1 до 10. Хорошо ти. Оценявам ги 3 от 10. Не са вкусни. Чак толкова много. Сейчас ще опитаме същото, ама обаче по-различно. Ето вижте го. Това е с ябълка, поне то ще ми хареса май. Да видим това дали е сподеш. Не. Вижте какво има. След това видео мога да получа и диабет. Но толкова сладко не съм ял през живота ми. Айде ви казах, ето това вътре сока е пепси. Хубаво е, пробвайте го. То беше по-хубаво. Давам му 7 от 10. По-добре. И да дам напитката. Значи, близалката с пепси е много хубава и дам 10 от 10. Да. А за пепсито 1000 от 10. А за всичкото му давам. Сега ще изчислим. 100 плюс 100 е равно на 200. 200 плюс 200 е равно на 400 точки. Сега ще опитаме. Чакайте. Ето я последен е. Искам да видим дали той е спомниш. С портокал е същия. Той е по-вкусен. Дам му 10 от 10. Моето ми става много сладко. Другия, който ще опитам, е този. Ако сте ги яли, натиснете лайк и напишете колко рейтинга давате от 1 до 10. Те се спълнеш.
Да, повече ми харесаха. 10/10. Има още едно. Тоест има още 3. Това 1, 2 и 3. Така. Аз не знам какъв е. Ама нещо ми. Червено. И да я спомниш. Не те спомниш да се похуи. Хора, ако сте пробвали тези бомбони, рейкнете ги долу в коментарите, дайте един лайк, subscribe задължително с кампанката и ако ви харесаха да видео, натиснете лайк за още. Ето има още много, сега ще видим за кое. Но свята червено пак. Вижте които я спомниш. О! 10/10. Ако сте забелязали на този пълнеж, на този бомбон, сега като го изядах, а пълнежен беше розов, а на другите бяха червен. Странно. Пак ще пробваме такъв, ама познай такъв. Червено! Добре се тая. Не. Това по-скоро вижте оранжево. И има розов цвят. И така хора, време за ето тези. Вижте какъв е. Не ми харесва и май ще пропусна другия бомбон. Да, бом. 1/10. Миринда. Светата не гръмне. Вижте какво ще правим. Пепси малко плюс такова. Съшка на помощника ми да го задържи за малко да видите резултата. Пред камерата. Така хора. И сложихме розово. Вижте какво се получи от зелено напитка.
тази напитки ни давам 1000 от 10. Всичко си е 1000 от 10, без само розовата. Защото малко не ми хареса, 5 от 10. Така, т.е. 100 от 10 на половината. Останаха ни да пробваме с едно близалките. Така, първата е портокал. Ето вижте. Така хора, отварям я. Много ясно това цвят си е. Дам ми от 10 от 10. Слагаме ги, защото ако изям всичките, ще получа наистина диабет. Така. Не знам колко я затворих, ама поне да е затворена. Така. Така, зелена. Да, зелената от тук ще пробваме, защото не ми се отваря. Ще й дам 9 от 10, защото малко сладка. За ябълка зелена. Хора, червена. Тоест стига го така. Няма да отварям, защото тук си имам. Ето. Вижте как изгледа на цвят. Абсолютно същото е в другото. Не, дам 10 от 10. Остана портокал, който го пробвахме. И това е общо видеото. Направихме цяла кочина. Вижте. Тук. Да, на това се нарича да ядеш бомони. Ако ви е харесало видеото, дайте лайк, subscribe и напишете в коментарите дали сте пробвали всички тези бомбони. И сега ще ви покажа. Значи, това с ябълка. Това с портокал. Ето тези. Нали са яли тези, които не ги пробвах на видеото. Тези, които не ми харесаха, не знам дали сте гледали. И така. Това е. Сега ще видя дали има тук. Не. И ето вижте какво става тук. Вижте. И сокчето ми, който го харесвам. Не знам как се получи, ама чао!